Здравейте, приятели! Днес ще направим едно доста интересно предизвикателство. Аз съм нарисувала едно пингвинче преди доста време и така се не го отцветявах и сега ще го отцветя, но малко с една уловка. Сега ще ви покажа пингвинчето. Ето го пингвинчето, моля без хейт. Днес аз ще трябва да го отцветя само с тези две химикалчета. Това ми го подари едната ми най-добра приятелка, това ми го подари другата ми най-добра приятелка. И сега, и двете много ми харесват. И сега ще трябва да отцветя пингвинчето с тях. Не мога да ви снимам целият процес, понеже ще ми е трудно да позиционирам телефона така, че да се вижда какво рисувам. Така че аз ще го отцветя и ще ви го покажа. За вас след една секунда, за мен може би след 10, 15, 20 минути. Ще видите резултата след малко. Ето хора, за сега така ми се получава. Това е моето страшно лабубо. Да, него съм го рисувала отдавна. Не чак толкова отдавна. За сега съм ползвала и този. Много са яки. И продължавам. Хора, ще ползвам малко този обикновен, защото сега ще ви покажа защо. Той рисува така. Тъмно синьото на този. Той има едно синьо. Той също рисува така. И на този тъмно синьото също рисува. В смисъл почти еднакво е. И за това, за да не си харча от моите си, защото са ценни, ще ползвам и този, който е обикновен. А те са ми подарък и много си ги харесвам и не искам много да ги харча. Ето за сега така се получава. Много се чудя тук тялото. Дали да го направя черно, синьо, нещо такова. Или да го направя да си го оставя бяло. Сега ще го направя малко с моливи, фломастри, да стане малко по-хубаво. И ще ви го покажа. Ето го пингвинчето. Според мен готино се получи. Тук се разписах. Двата химикала ползвах и само няколко допълнителни материали. Чао от мен!